ще излъчим интервю с Марко Хетала от Nightwish. Hello there, dear guys, dear ladies. You're watching Fractura and I'm Marco Hietala from Nightwish. Можем ли да кажем, че в днешно време хората възприемат все повече музиката с очите си? Да, до голяма степен е точно така. Имаме интернет, YouTube и всякакви различни канали за слушане на музика и гледане на видео, с което за съжаление дойде и проклетото пиратство. Това, което не може да се промени, нито да се изпиратства, е живото шоу. Говоря за усещането да си в една зала с самите музиканти. В този случай няма значение колко клипа си изгледал или качил в интернет. Атмосферата от живия концерт може да бъде усетена само ако си там. Да видиш, чуеш и усетиш всичко на самото шоу. Кой е най-болезненият урок, който научи по трудния начин? Бих казал, че това е урокът да се грижа за гласа си като вокалист. Това го научих цели 2 пъти и то по трудния начин. От какво са били провокирани най-тежките спорове между вас в Nightwish? За да съм честен, ще кажа, че никога не сме стигали чак до тежки спорове. В някакъв аспект това са били ситуациите, в които е трябвало да се разделяме с членове на групата. Точно в онези моменти наистина е имало известно напрежение между нас. С времето се оказа, че сме направили правилните ходове, защото в момента в групата е много спокойно между нас. През годините на няколко пъти имахме истинска драма, но за радост дружно успяхме да се преборим с нея. Хубавото беше, че бяхме единни. Може ли в един момент музикалното образование да се превърне в пречка за креативността на един артист? Лично при мен мина много време от моментът, в който бях в такова училище и учех теория на музиката. Всеки един музикант, който има професионално образование, по някакъв начин е лимитиран от научената теория. След това обаче следва и другия момент. Добре, знам правилата за правене на музика. Майната им ще ги наруша всичките. Коя е най-дразнещата медийна спекулация относно Nightwish? Тя е само една и това е защо сме били сменили певиците в групата. Първият път беше ужасно, защото медиите ни разпънаха на кръст, когато се разделихме с Таря Туронен. Точно половин година дъвчеха тази тема, а ние бяхме убедени, че никога повече не искаме да даваме интервю на който и да било. Медиите спекулираха с Таря по всевъзможен начин и беше адски обидно за нас. Интересното беше, че аз първи намекнах в медиите, че ще има промени в групата тогава. Ние добре знаехме, че в Nightwish предстои сътресение. Проблемът всъщност изобщо не беше в Таря, а в това, което правеше съпруга ти. Ето, ядосах се, че се сетих за тази тема. Имате ли песни, които не свирите, само защото вече вие самите не си ги харесвате? Имаме такива песни, но усещането ни за тях се променя. Публиката не си дава сметка, че идва момент, в който една банда е отекчена до смърт от някои свои песни. При нас такава песен на Wish I Had an Angel, която просто спряхме да я свирим. От друга страна, ние му я бяхме зарязали, но в един момент я върнахме на концертите си. Bless the Child също е песен, която ту я свирим, ту не искаме и да си спомняме за нея. Смятам, че ако едни песни не са свирени за известно време, то в един момент те се завръщат някак по-свежи. От тези, които почти не свирим, Сахара е от по-добрите ни парчета. Сахара е една прекрасна бавна композиция, която аз много харесвам. Кой е най-интересният повод, по който сте чували да се използва ваша музика? Най-често хората използват нашата музика за сватби. Определено най-изненадващото приложение го чухме на Олимпийските игри в Рио. Националният отбор по синхронно плуване на Австралия беше направил специален танц върху нашата песен Last Ride of the Day. Страхотни млади дами с гумени шапки на главата, които правеха невероятни неща върху музиката ни. Не знам на кой му е хрумнало, но беше страхотно. Всички знаем за успехите ти с Nightwish. Имаш ли такива, които би могъл да определиш като директни неуспехи?
Да, както всеки музикант, и аз също имам професионални неуспехи. В моя случай те са от периода ми преди Nightwish. Преди 2001 година се занимавах основно със собствената си банда Таро. Ние бяхме една наистина добра метал банда, която през цялото време се намираше на неправилното място в неправилното време. Като започнем от договорите с неправилните издатели, да достигнем до избора на неподходящи хора, с които да работим. След това преживяхме и един много неприятен инцидент. За капак на всичко лошо около Таро, моят приятел и барабанист на групата Пеко почина в началото на септември. За какво никога не е подготвен един музикант? Да бъдеш музикант като цяло е доста хаотична работа. Замесени са много хора и звукозаписни компании и трябва да си подготвен за всичко. Истината е, че един музикант трябва да е готов за всякакви ситуации. Според мен, днешните музиканти са един вид оцеляващи. Те трябва да имат безпогрешен инстинкт как да оцеляват в хаоса. Ето от това имат нужда. От колко лидера има нужда една банда, за да бъде управлявана правилно? От николко. Ние обаче имаме такъв, но Туомас е, да го кажа метафорично, благороден тиранин. Той хем е абсолютният лидер на бандата, но в същото време дискутираме всичко заедно. Лично на мен той ми дава опция да пиша текстове и част от музиката. В Nightwish всичко се решава с дискусия между нас, но крайната дума винаги е на Туомас. Именно той е човекът, който казва да или не на нещата. Усещал ли си някога, че можеш да дадеш повече на Nightwish, но не ти се позволява? Не мисля. Въпреки че вече съм в Nightwish от 15 години, все още се усещам като новият в бандата. Независимо, че от 2001 година мина доста време. В онзи момент групата вече е имала 3 успешни албума, което значи, че сегашният ни успех е базиран на онзи преди аз да дойда в Nightwish. Аз наистина вярвам в преценката на Туомас за музиката, която прави. Той има страхотна дарба, която му дава възможността да материализира фантазията, която има в главата си. Туомас е много добър и е нормално нещата, които прави, да бъдат успешни. Кое е най-необичайното нещо, което си изисквал към организаторите на концертите ви? Аз много харесвам един специфичен вид финландски салам. И съответно навсякъде по света искам да ми намерят такъв. В Финландия това изобщо не е проблем, защото се продава дори и на бензиностанциите. В останалия свят това е много трудна мисия и поради тази причина не го искам и на концертите си на Nightwish. Кога една банда трябва да прекрати шоуто? Когато задоволи публиката си или когато тя самата усети, че е момента? Според мен не трябва да се прекалява с дължината на един концерт. Той трябва да продължи точно толкова, колкото да остане публиката доволна за парите, които е дала за билет. От друга страна, бандата трябва да остави публиката леко гладна за следващия път. Има концерти, на които сякаш забравяш как лети времето. Имаш усещането, че е минал около 1 час и само като си погледнеш часовника, се оказва, че неусетно са минали цели 2 часа. И точно това е показателно, че времето лети неусетно, когато нещата са хубави. Какво трябва да се промени в механизма на интернет, за да стане едно по-дружелюбно място? Аз съм на мнение, че за да се промени нещо, трябва да се направи интернет едно прозрачно място. Всичко, което хората качват, трябва да бъде публично. Имейли, снимки и всичко останало. Хората да влизат в интернет с ретината на окото си или с отпечатък от пръста си. В моментът, в който това се случи, хората ще са принудени да бъдат честни. Всичко това, разбира се, е личното ми мнение за нещата. Това обаче е невъзможно в нашия свят, защото хората са пълни с техните малки и големи тайни. И всеки крие я любовници, я наркотици, я нещо друго. Кое те дразни най-много в сегашното интернет поколение? Аз съм от едно друго поколение, което чакаше един албум да излезе официално, за да си го купи. Когато научех, че даден запис излиза, аз си събирах пари, за да си го купя на винилова плоча. Когато денят дойдеше, отивах в музикалния магазин, за да я взема в ръцете си и да я чуя. В днешно време на хората не им пука за стойността на самата музика. Интернет пиратството се приема за нещо нормално.
За хората, забраната на пиратството е директно посегателство върху свободата на словото и правата на човека. Моля, свобода на словото? Каква свобода на словото и правата на човека е това да откраднеш труда на някой друг?